Здравейте, с прогнозата за времето на 31 декември в новогодишната нощ ще се задържи ясно и студено. Температурите ще достигнат до минус 10 градуса. През деня обаче над по-голямата част от страната ще е предимно слънчево. Времено за облачаване ще има само в крайните североизточни райони, където ще е и ветровито. Максималните температури за деня ще бъдат в интервала от минус 5 до 0 градуса. В района на София днес очакваме да бъде около минус 4 градуса, минус 3 във Велико Търново, около 0 в Пловдив, Варна и Бургас, минус 1 градус. Атмосферното налягане в днешния ден остава по-високо от средното за месеца, но към края на деня ще започне бавно да се понижава. В планинските райони времето ще е предимно слънчево, но ветровито. Там ще духа умерения до силен вятър от север-североизток. По курортите температурите ще са отрицателни – минус 9, минус 10 градуса. В западните части от Европа времето ще бъде предимно облачно с валежи от дъжд. Над централноевропейските страни разкъсана облачност, намаляваща до слънчево. Над скандинавският полуостров и Европейска Русия времето ще бъде предимно облачно и снежно. При нас на Балканите продължава застудяването. В северните и централни райони ще е предимно слънчево, докато на юг облачно с валежи. В първия ден след новогодишната нощ времето ще е слънчево, но студено. Температурите през деня отново ще са в интервала минус 3 плюс 2 градуса. В събота настъпва заоблачаване и температурите ще се повишат с няколко градуса. В неделя предимно облачно време с валежи, първоначално от дъжд, а по-късно от сняг. Такава е прогнозата за днес. Желая ви хубав ден!